Здравейте от водопада Орида Фолс в Исландия, който се намира в близост до Хекла. Това е най-пълноводният водопад, който е разположен на река Пьорса, която е най-дългата, 230 км, и е с дължина 7670 квадратни километра. Ето водопада, огромен е. Вижте колко много вода. Ето наоколо. Вижте с каква сила минава водата. И какъв каньон има в дълбочина. Вижте как водата си е изкопала легло и със страшна сила се врязва в скалите. Забързан и труден животът отлита, без отдих, дори и за кратък момент, а водата бяга напред и не пита дали уморен си, дали си добре. Редуват се дните, години минават, ти пътя свой следваш, умело очертан, а щом се до края му ти приближаваш, виждаш живота си сив, пропилян. Искаш отново да тичаш полето, премеждия много да срещнеш напред, през тях да преминеш без страх в сърцето и пак да почувстваш, че ти си човек. Да не повтаряш предишните грешки, пак да откриеш любов и мечти, да знаеш, че можеш чувства човешки, когато налага се да проявиш. Всъщност животът ти вече е отминал, трябва пак да си има цена, а след смъртта си ти ще възкръснеш в хиляди спомени и много сърца. Животът жесток е, съдбата е зла, за да живееш ти трябва кураж, но да се впуснеш в тази игра трябва ти цел, не само мираж. Ами величествен водопад. Ако идвате в Исландия, препоръчвам горещо да го посетите. Гледката е невероятна. Сутрин рано е. Ето къде съм спрял на паркинга, аз съм единствена кола. Все още няма туристи. Ето наоколо как изглеждат пътеките, всичко е асфалтирано, много чисто и добре организирано. И ето водопада. Ако сте харесали това видео, моля да ме подкрепите с палец нагоре и да се абонирате с канала.